И здравейте хора! Днес ще ви кажа едни неща. 3 неща са. Значи тези 3 неща са... Първото нещо е, че който иска, може да са 4, не знам, сега ще видим. Значи, който иска, може да ми напише в коментарите. Ето тук виждате за каква е, дето е. Да ми напише в коментарите кой иска да му направя реклама. Съответно, аз ще направя на всеки, който ми напише в един клип. Така че аз имам предвид просто да напише в коментарите искам реклама. Реклама знам за ProGamer. Няма от сега да му правя, просто ще го направя, когато повече хора се напишат, но знай, че ще ти направя, ако гледаш този клип. Другото нещо е интрота. Мога да правя интрота, но само с анимото мога, понеже другите не знам как мога да направя, но мога и с мастър, нещо си там, не го помня. И другото нещо, да ми кажете на какви игри да снимам. И четвъртото нещо, да, 4 неща ще бъде. Четвъртото нещо, в следващия клип ще си сменям скинът, така че в коментарите напишете просто име на скин, аз ще ги потърся и който най-много ми хареса, ще го избера него и ще посветя клип на този, който ми е дал името на скинът, но само името на скинът да не е какъвто съм, скин, който съм го използвал до сега. Вие ги знаете, Бентен, там Баджан Канадиан, той е моя обавец тук, нали го знаете, его, някакъв си вратяга и един такъв с очила, син с очила. Така че можете и да ми направите и да, ако който ми има скайпа, да ми прати скинът, който е направил и аз съответно ще си го дропна в дропбокса или в галерията и ще го използвам него. Така че разбрахте, в коментарите пишете тези неща, ще си остава в описанието, имам преди, в описанието ще има такова за скайпът ми. Името на скайпът ми. Ако някой даде същия скин като някой друг човек и си избирам този скин, който са дали двамата, той е примерно еднакъв, ще посветя клипи на двамата, няма само на един, да знаете, така че можете да изберете някакъв супер як скин, можете да ми направите интроца, да ми кажете с коя програма или да ви направя рекламите, вече си ги знам, кои ще правя, ако искате вие се запишете също. Само пишете запис, тиренце и за какво се записвате. Скоро ще организирам томбола при 90 абоната и при 100 ще има giveaway. Така че надявам се да коментирате в този клип, да го лайкнете, да се абонирате за мен и чао!